И здравейте, приятели! В днешното видео, както ви казах, продължаваме Brawl Stars, но не с хак, защото моя приятел си изгуби акаунта и не можахме да продължим. И се извинявам, че не можах вчера да го направя. Да. Абонирайте се за моя канал и за неговия канал К7 Халил и оставете палец нагоре. Хора, не се извинете, че не можем да направим видеото с хак да го продължим, но ще го продължим с... Без хак. Да, без хак. И сега... Защо е на нокаут? Без риска гласа. Ще играем джемграб. 5 джемграб. Хора, защото не го направихме и много не си бяхме спазили обещанието, ще направим 5 джемграб. Да. Поне го спазихме горе-долу. Ако спечелим, ще ни даде 2 стар дропа. Хора, знаете какво ще ни даде на последния стар дроп? Пишете в коментарите. Да. Ако спрем на видеото на средата, познайте просто на последния стар дроп, когато и да сме. Нали? Да. Тук да видим джемграб. Ти играл си 5. Да. И аз съм не играх много често. Ти играш джемграб много често. Аз никога, само на ранкет. Аз съм играл няколко пъти не на ранкет. Не съм такъв на джемграб. Просто никъде съм много, нали? Защото там трябва да си бъде само диаманти. Те, кога станаха на 6 джема? Моля, няма съм тук. Не. Ще го кръсим хора. Не, моля се. Не, сега. Санди. И ми казвате, че никой не оцели с Star Power ми. Едгар Баба Про. Дали се казва Едгар Баба Про? Баба на тук, баба на тук означава татко, а пък на български баба означава баба. Изгубихме. Бърз, дайте. Бърз. Тръгнете колко са можете. Хора, за това сме никак да продължим град. Нали? Реванширвам се. Браво на Едгар Баба Про. Едгар Баба Про. Едгар Баба Про. Оп, изгубихме. Старайте се, който видите. Дали да има гъмове само. Аз ще да помагам. Още да мисля. Това сме не сме добри на джемграб, хора. Да. Първа игра, първа загуба. Добра игра. Джемграб 5, но бяхме в това, че имам нормалния джемграб, това се го спасаме, нали? Да. Ще играя с... Хора, ще играя с... Не. It's go. Да му... Окей, аз съм И хора, вижте акаунта ми от кога е, от 2 години. Моя от 1 година, иначе преди беше от 3 години, нали? И моя? Да, само че аз първи започнах, нали? От нас двамата аз бях първи започнал. Нали? Да. Ама и моя акаунт сестри почнах от начало. Да, айде да почваме. Да, ред да не почваме. Айде да почваме. Добре, какво викам? Аз съм с Мое. Ти сто с Мо, само с него играеш. Да. С Едгар съм играл на много меч. С Мо съм играл. Мо ми е една странна дикана.
Добре, ще почваме ли? Не мисля да. Окей. О, има някакъв мастър, споко. Значи трябва да имам. Аз сега с мами. Манди, която ще е сигурно на първи пауър. На първи левел. На първи левел, сигурно. Като я гледам на колко малко кръв е. Буквално на 5 съм на Не мога да повярвам. Облител съм на 5 буквално. Помогът си не апгрейтнал на първи. Как? Съм апгрейтнал на първи. О, не. Окей. Що сме най-слабите На света. Мале ще да привлекам. О, не. Мале. Няма как на Gem Grab да не изгубим просто. Да. Хора казвам, че на Gem Grab сме много тотални просто. На Gem Grab сме тотални нубове, да ми. Изгубиме на Gem Grab. И изгубихме. Аз се опитах да направя нещо, но да успях да направя нещо. Затова вече няма да играем на Gem Grab. Да. Само искам да ви покажа. Имахме 0 килове. Мале. А така аз съм умирал Да, аз ще умирал най-много пъти, аз най-малко на средата. Май, аз трябва да си вия. Добре, аз така. Да. Айде на ранкет. Но защо на ранкет? Защото така. Аре, душ отдам. Не, на ранкет. Душ отдам. Ранкет. На душ отдам, имам квест. Хора, за малко спирам видеото да се разправяме. Добре, аре на И ранкет. започваме. Разправяхме се малко време. Да, ама след ранкет ще играем душ отдам. Да, като станем мастърс. Да стане про, не сме се разбирали за мастър си про. Да, като станем проде. Но ние не сме ли про на Brawl Stars? Ама в ранкет сме още силвър. Какво това? Аз съм цялото даймонд. видео да е на ранкет. Да. Това може да я. Добре, всички мъче и модове на това. Хайде пък. Верно ти даде идеята. Ще го правим. Всеки път на всеки мод 2 път да играме или един път? Аре един път, нали? Ранкета е много повече, нали? Ранкета ще е най-много. Да, ранкета ще е няколко други. Да, съм добра. Взехме ли джемовете? Аре, да. Страхува се. На ранкет май ще спечели. Не знам ти кажи. Защо? Защото взема сама. Не знам. Дай спайк. Виж спайк. Виждам спайк какво се. Бягайте. Бягайте. Халюбе, какво правиш? Бро, вземате всички гемове. Да бягате. Аз ще пазя. Аз ще сте пред вас. В небето ли бях аз? Силвър 2. Аз пък Силвър 3.
Мале. Мале, където ми да. О, мечо. Хора, чакайте малко. Дропа. Вперед. Хора, спирам за малко видеото. Хора, мисля това да е за видеото. Чао! Абонирайте се за канала и оставете лайк на клипа. Чао! Ей сега, ако спирам.